И сега при мен в студиото е международният анализатор и разбира се специалист по българските въпроси Зорница Илиева. Добър вечер, добре дошли госпожо Илиева. Здравейте Много ми е... и да ви е при. светло името. Много благодаря. А вие да ни радвате все по-често с вашите анализи и коментари. Но започвам с нещо, което лично на мен ми направи много силно впечатление, как президентът на Русия Путин мина с един Мерцедес по Кримския мост. Ами, това беше демонстрация колко бързо могат да се справят с ремонта и възстановяването на Кримския мост. Едно. И второ, че той лично си караше този мерцедес. Разбира се, на запад веднага излязоха информации, че носил яке за 3000 евро, италианско производство, и карал немска кола, а не руска. Тоест, защо не си кара родното производство коли... В момента, между другото, руснаците произвеждат нов модел москвич, да. С помощта Заговори на китайците, него, да. да. И той изглежда повече от прилично, бих казала съвсем футуристичен модел. Така че наистина а, си имат производство независимо от войната, санкциите и цялата криза, Докато... която е. Но, а, наистина е впечатляващо а, да демонстрира а, спокойното шофиране по Кримския мост и независимо от това, че става в деня, в който украинците нанесоха. Защото е доказано, че са украинци удари далече зад границата на Русия на територията на Русия и поразиха там. Задавам. Ви... Така, само да допълна. Да. Реакцията на Русия об... обяви, че това е дело на спецслужбите на Украина. Украина. Тя сама не може да го направи. Това вече е световна тайна, както се казва. Но... Отида си една министър-председателка за подобно нещо. Така, но най-интересна е реакцията на Вашингтон. Оттам там а, в, в, в Вашингтон веднага казаха, че те вече няма да остават тези техните хамърси, които нали, да. там а, а, бомбандират всъщност руските войски, които са на територията на Украина. Ще им намалят обсега на действия, за да не могат да попадат на руска територия. Виждате ли какъв страх да не би случайно с тези специални оръжия да се порази? територия на Русия, което значи пряка намеса на американците в конфликта. Бягат всякак от, по всички Добре, посоки. има нещо друго. Но докато Путин преминава по възстановения мост след... С яке за 3000, да, както за 3000 Евро назад. или долара беше? А, евро, евро. Добре, за 3000 как евро. са го изчислили, не знам. Ние тук в България политическите партии рушат мостовете помежду си. Е, не за първи път. Е, да, ама виждате какво става, да. Ами, вижте, става това, че ще ходим на избори, първо. И второ, нелициприятни реплики, които се разменят, които няма не как, как чувал да бъдат президента да говори толкова... А, знаете ли, президента явно и той като президента Вучич, дано имаме време да разкаже и за разкажем, президента да? Вучич какви реплики използва по адрес на колега. Или по-точно на Курти, премьера на, на Косово. Но Въпросът е, че а, явно нервите вече са опънати на всички, особено на президента, върху който падна всъщност тежеста на управлението на държавата ни, каквото и друго да се казва. Uh, и особено във външната политика, където България в момента губи точки и няма никакво така uh, ниво, с което да се похвали. Днес обаче продължи лъжата, разбира, разбива и, и обществото, и политическата система. Ми, вижте, той намери сили все пак да се извини за допускането на продължаваме, т.е. предоверяването на продължаваме политик, продължаване. Голям държавник България, до сега не, се не го е правил. Да. Явно са минали всякаква мярка от тази партия. Всъщност, те, когато взеха управлението на държавните, те не бяха нито партия, нито имат структури както се казва, хората от жълтите павета ги подкрепиха, защото си имат свои виждания по някои а, идеологически проблеми, но те, те не са такава традиционна партия, която да отстоява позиции и направиха маса бели, това е факт както в областта на външната ни политика, защото те бяха един проект а, с поставени точки, те ги изпълниха последователно. Да не повтаряме какво каза президента, Възпира те какво се. му отговориха, а... но може ли новият предложен за министър председател професор Габровски без политически опит да управлява? Вижте, коментарите, поне в социалните мрежи, аз се опитвам така да ги следа, а... Са категорични. Жалко за добрия лекар, защото той наистина има авторитет като медик а, и се ползва с а, много симпатия, не само пациенти, пациентите, разбира се. М защо се е съгласил, в името на какво, а, кой е упражнил така а, съответната роля, за да бъде привлечен? Uh, има и една друга, един друг момент. Нашите интелигенции или интелектуалците се отдръпнаха през последните да. години. А помните ли във Великото народно събрание? Какви колко... хора да. бяха? цвета на нацията. Да. Сега този цвят на нацията го няма. От време на време го забъркват в разни скандали, нали? Помните и професор Герджиков. Разбира да. се, разбира се. Но това не значи, че те нямат качества или нямат да могат да свършат определена работа. Друг въпрос е, че дали си струва за няколко месеца да жертваш авторитета, който имаш в името, т.е. да бъде използван. Това са притесненията на голяма част от мислящите българи от нашето общество. Сега за Герпа е ясно защо го правят. Няма нужда да... и аз да го обяснявам. Да, добре, нещо друго. Днес Австрия категорично каза не на приемането на България и Шенген в. на България и Румъния в. Шенген, извинете. Да, и за Румъния. Да, и за Румъния, да, но много интересен беше коментара на Кирил Петков. Каза, той каза така, че рискът от връщането на Борисов на власт е причината да ни откажат Шенген. Аз имах възможността и на друго място да кажа, че това са непрофесионални изказвания, които удрят по достоинството на България. Да. Такива изказвания не трябва никога да се правят. Един вид те са в стила да се извади на кирливите тези, Не Само това слушаме. Ами, това е тъжното в цялата история и това показва нивото на тази партия. Продължаваме промяната. Да, промяна, но не в тая насока, в която очакваха хората. А сега, аз лично смятам, че за. Становището на Нидерландия и на Австрия се знаеше отдавна. Те не го криеха и двете държави. А, и към тях беше и Швеция, но тя така в последните дни явно е упражнена така. Е имал някакъв диалог и отегли своето категорично не за Шенген. А? А, но а, а, турските медии преди 4-5 дни публикуваха точно това, което. Не Хамер, канцлера на Австрия, днес е заявил в Тирана. Защо казва не на България и Румъния? Интересна е реакцията, например, от Букурещ, защото там казват, че различни са случаите между България и Румъния, но все пак трябва да... До последния момент ще правят опити за мог... да. двете страни нали, да получат съответното да. Но все пак подчертаха разликата между двете страни най-тъжното в цялата тази история с Шенген е, че в един момент се оказа, че само България остава извън mm -hmm. а, заветното да, нали, за да ни приемат в Шенген. Сега зад а, Харватка Сега... стои Австрия, да. бившата Австро-Унгария. Зад а, Румъния стои Франция. Зад България никой. Никакви усилия, съответно лоби или да се изва... Диалог да се някакъв направи, да се разясни като... Едва днес в Тирана нашия президент разглава с Рюте, който е казал, следващата година ще направите нужните крачка. нужната крачка. А, добре, не ви ли се струва нещо друго? В Нидерландия, бившата Холандия, в Роттердам е Фротердам, едно от най-големите пристанища в Европа. И там акостират, между другото, в момента руски кораби, да. които доставят. Ако, ако ние влезем в Шенген, няма ли Солун да се превърне в подобно пристанище? Това може и някакъв такъв тип страх, който ние. Ами същата работа, като защо а, в Хамбург пристанището беше дадено на китайците. Да. Има голяма битка, между, особено сега в тази криза а, за оцеляването на различните пристанища и различните държави. На Рюте му предстоят и местни избори, т.е. той трябва да излезе с някакви mm -hmm. инициативи, като борец нали, а, във външен план, като поставя акцента върху липсата на ниво на правосъдието в България. Тоест, това изказване, което беше за 50 евро на границата, ай, не ви ли прави впечатление, че точно в този момент това изказване съвпада с някакъв филм, който прожектира Sky News в Лондон относно случай на нашата граница, който е станал преди два месеца да. и на всичкото отгоре е бил да, с някаква стрелба, дето трябва потърпевшо сирийски младеж, Разследване от наша страна е правено, но това, че не е дадено гласно у нас или не е обявено така, че широката да. общественост да се запознае, това вече е наша грешка. Но след два месеца в Лондон да излизат с тези информации, да нагнетяват атмосферата, че нашите граничари стрелят срещу беззащитни граждани, Нашето разследване, включително и словата на главния прокурор, не можем този път да не му вярваме. Казва, че има разследване с, съвместно с турските власти. Стрелбата е станала на турска територия и не е от наша страна. Така че да. а, съгласувано е действието на Рюте с други страни, това са англосаксонския свят, поради причини, които в геопотиката те се знаят. Разместването на пластовете оказва влияние, а България е една от страните на Балканите, която първо е много любопитна. Визирам, например, изслушването на нови американски посланник в Сената, който буквално постави задачите пред нашите Поменахте власти тук. новия американски посланник. Ние сега в момента имаме една така Представител на група български политици, които са в Съединените американски О, да, щати. Да, доста представител на. Дали група. пък не чакаме той да дойде в България, тогава да се изработи някакъв вид правителство след тези консултации в Съединените американски щати, защото аз мисля, че. Никой не си въобразява, че те са отишли. Ама разбира се, че да. ще получат указания. Да. Особено, а, примерно, а, съобщението, че а, господин Янев е там по а, лични дела, т.е. лично посещение. Точно пък в този момент. Точно в този момент, но все пак ще е да ходи на вечера с представители на Демократическата партия, т.е. управляващите в момента и ще има срещи с представители на Демократическата партия. Не знам какво е това лично посещение. Това е ли... Но Карада я е там, с Кючуката биография точно в този момент. А, нашето общество така и не разбраха, че обществото ни като цяло вече не по-малката част, напротив. Мислещите българи категорично това ги настройва анти антианглосаксонския свят, защото това е доказателство за васална политика, за съобразяване с чужди сили, mm. с получаване на оказания отвън. Нещо, което тук, е, примерно, непрекъснато се говореше за ролята на нейно превъзходителство Херо Мустафа. Сега пък се оказа, че директно отиват във Вашингтон да получават. Е, Новият посланник трябва да, да им каже няколко думи. Той не е дошъл още. За нова година, доколкото разбрах, да. се очаква. Е, той си каза човека в това, че основната му задача... Генерал Стефан Янев така пише в информационните агенции е налично посещение в кавички. Точно, точно. Да. Точно това, което вече и аз казах, че личното посещение, но с, с евентуално, не само вечера, с представители на Демократическата партия, управляващият в момента, за която Демократическа партия, между другото президента Макрон, тук преди 2-3 дена посещение във Вашингтон, каза, че е обезпокоена Франция а, за резултатите от изборите за президентство през след две години. Тоест има варианти. Демократическата партия, така или иначе, да. а, да не постигне същия успех, който постигна при първия мандат на президента, който в момента Джо Байден. Споменахте Джо Байден. Интересни са позициите вече на Макрон. На Макрон и реакцията тук от Европа на Орбан, който подкрепи каза... Макрон в, из... в изводите, който направи. Макрон го направи в едно интервю, CBS, голяма телевизия, след това Тайм го пусна цялото интервю, което значи, че е наистина ключово, защото Макрон и с тази цел, въпреки, не. че поканата е отправена от Белия дом, разбира се, за това посещение, а между другото с много фанфари, с много ръкостискания, потупване по рамото, прегръдки, вечери, в които американците, т.е. съпругата на американския президент, първата дама, показва сирена, американски, да. които са едва ли не на нивото на френските. Осебна. Милиарда евро обаче, само да ви прекъсна, Орбан блокира като помощ на Украина от Европейския съюз. Ами той, той официално го каза вчера в едно голямо свое изказване, че крайно време санкциите да, към Русия да бъдат премахнати. И казва, прав е президента Макрон, когато казва, че цената, която плаща Европа, няма нищо общо с това, което тази война се отразява на Съединените американски щати. Де-факто Съединените американски щати печелят от тази война и затова я протакат. Докато Европа, както казва и Макрон, след тази война Европа ще се деиндустриализира. Т.е. кризата ще бъде в такъв мащаб, че тя няма да може да реагира веднага, да се съвземе. Там подчерта, че е много интересно, да. сега се сети да каже, че между руския и френския народ има исторически и културни връзки, че се уважава руския народ, че той не. Франция, интересно, той каза, Франция никога не е имала стратегия за унищожаването на Русия или изолацията на Русия. Тоест, да. прехвърлят топката към англосаксонския свят, без да споменава, разбира се, държава като Съединените американски щати, но то повече от ясно. Така че ние трябва а, съобщава, че ще проведе телефонен разговор с президента Путин много скоро. И се надява да се разбере с него. В същото време, докато той беше във Вашингтон, Шолц разговаря с Путин. Да. А, много изказвания в Вашингтон има на конгресмени и сенатори, които изведнъж заговориха, че а, укра включително и президента Байден, че Украина трябва да предприеме стъпки за преговори с Русия. И от една страна преговори с Русия, от друга страна нови доставки на оръжие, нови финансови инжекции за, за Киев. Тези атаки, които се извършиха сега на, на руска територия, като имате на предвид, че Путин в прав текст е казал на Шолц, че цялата тази в момента атака, която извършват ежедневно Русия върху водоисточниците, електроцентралите, унищожаването на инфраструктурата на Украина, това е в отговор на разрушението на кримския малцин. Да, няколко пъти споменахме да. тирана и посещаването на нашия. Да президент. Там са много интересни протестите репликите. Протестите в Тирана Протест, са много интересен, много интересен момент от точно тази среща. Точно и те са насочени срещу Еди Рама, срещу корупционният а, му начин на управление. Сега това е мнение на опозицията. Тя да. се води от Бериша. А Бериша не е случайен политик в а, Албания. Това Бериша, е биш... да. Сали Бериша, да. Той е а, президент бивша, той е бивш премиер а, с много опит. А, има своята подкрепа и в Европа и много сериозни контакти. А, тези протести просто показват, че Несигурна е обстановката в Албания. Същото, което и е в Босния и Херцеговина. А да не говорим за Вучич, който до днес, до последния момент, а, беше на становище, че няма да отиде в Тирана. Да. Защото а, Курти извърши... Е, не, е, това са е, един тип действия, които създават провока, провокация, от рода на провокация. Назначи за министър един, който а това е нарушение на Конституцията, между другото, на Косово, тъй като има определени квоти за назначаване на представители на сърбите в Косово, на високите длъжности в Министерства, институции, всякакви и местна власт. Тъй като те напуснаха, знак на протест относно тази сага с табелите, която беше за автомобилите, не се върнаха, независимо, че въпросът беше половинчато решен, но все пак се mm -hmm. отложи така а, опасността от военен конфликт. И сега има ново предизвикателство, което беше определен Курти от всички сръбски медии го написаха на секундата, а и западни, разбира се, а, че то е измет, терористична измет, директно в прав текст за Курти. Също там за назначаването на този новия министр и неговата сътрудничка за тези двамата. Не искам съзнателно да им цитирам имената, защото са нелицеприятни изказванията на Вучич по техен адрес. Те са измет от дъното на кофите. Каквото и да се дачи това, т.е. Букуци, казано на балкански. И сега тази емоция, тази емоция се излява в отказ от посещения в Тирана. Но все пак Барнабич и външни да. Дачи са успяли, както той каза, мои приятели са успяха да, успяха да ме убедят, защото а, ще бъде щета за Сърбия, ако аз не отида в Тирана. Кой знае какво ще ми се излее на главата Ама, в Ама, Не само тук в нашия регион има Ама проблем. вижте какво става Ето, на Балканите. Ето днес са замерили крал Чарлз III с яйца пак. А, о, а, да, освен с яйца, той пък <coughs> и Хари му е приготвил да. така, една книга. Тя ще излезе в началото на Януари, където такива нецеприятни факти казват американските медии, ще изнесе за кралското семейство, че наистина така монарха на Великобритания няма да има така спокойни дни, както се казва. Но аз искам да кажа тази конференция в Тирана, която е Европейския съюз Западни Балкани, е с цел обединение на Западните Балкани, издигане ролята на Европейския съюз, уеднаквяване на външната политика на тези страни с политиката на Брюксел в това отношение. А, обещава се... Зето е решение да изпратат а, м, части на фронт да. в страните за спиране на миграционните потоци. За първ път се прави членове, т.е. представители на Фронът Лекс да участват в страни, които са извън Европейския съюз. Да. За България няма. Имало малко, много малко на брой такива изпратени в помощ, но ето там ще се изпратат, нали сега, за да може да се спрат миграционните проте... процеси. Защо? Може ли? Да, да слушам. Да, няколко въпроса, ама така кратки отговори, защото гледам а, времето. времето. А, как ще протече тази сага между Турция и Гърция, особено след военните учения на Лесбус и Родос. Турция пак е предупредила Гърция. Тя всеки да предупреждава дали ще е Чавушо, или т.е. външния да. министър, дали ще е, а, а, Хусия Кар, който е министър на отбраната, дали пък лично президента Ердоган, а, непрекъснато и Турция доста работи по въпроса срещу гърци, не само за островите, за военните бази в Александрополис, а, новите, които направиха, за това, че американците им дадоха F35 пък не ги дават нали, на Турция. А, в същото време Турция знаете как стои сагата с Северна Сирия, така. а на всичкото отгоре арабския свят е срещу тези операции, които извършва военни Турция. А сега Франция организира в Йордания, в Аман среща на страните, без да изрично да се каже, че Турция е поканена за да се реши въпроса с, с Сирия, с кюрдите, Прис. с тези операции на Турция. Така, е, така да. че много е сложно М -м. и в същото време Турция успя да наложи Северно-Кипърската Турска република, нейните представители, да бъдат наблюдатели на тюркския свят, който е в тези Централноазиатските Но... републики. Това е удар срещу гърдите. Но преди малко господин Песков е казал нещо интересно. Кремъл може да се съгласи с Съединените американски щати за преговори за мир в Украина, но за сега няма да преговарят. Няма. Сигнали, докато не си да. условията. Да. Знаете ли какъв е натиска? Защото наистина са изчерпани така, силите на, във военно отношение и доставките на оръжия. Старите се изчерпаха на запада към Украина. Да. Даже Киев реагира, че италианците си... Стари 66-та година 66 са им, са им пращали, изпратили. Да. Така, така. Наши украински в София, обаче знае какви ние сме изпратили. Нищо, че министър на отбраната не казва. Така, а, исках да кажа, че в самия Европейски съюз не само с мигрантите имат проблеми. Франция, Италия, сега Италия, Австрия по въпроса за Украина предложението е Крим да си остане на Русия, включително и сухопътна връзка да му бъде осигурена, но тези четирите така областни райони там, които с референдуми Русия присъедини нали, към да своята федера... Да Да, да бъдат върнати. Сега в момента някакъв пазарлък, такъв зад полисът... Това ли е да Не разбира се, руснаците го отхвърлят категорично Добре. и даже знаете ли какво им каза Медведев, Медведев днеска? Е добър, добър. Днеска каза зимата те първа предстои да се запасат европейците с одяла, с ликьор и с бойлери. И още нещо. Връщам се в България за... Това, че напоследък много се говори за експертно правителство. Искам да ви цитирам какво каза Арман Бабикян днес в Националното това, това радио. Това съм го пропуснала. Ако ставаше само въпрос за експертиза или с експертиза, да, да назначим целия бан в Министерския съвет и да не ходим на избори. Ама ба, в бан работят е Тагарински, Шаламанов, и на кит ти не други. Така че, айде и да, той да не дава такива предложения. <сък> ами да ви пожелая приятна вечер. Благодаря и на вас също хубав празник. Благодаря, госпожо Илиева, много ви благодаря. Сега е време за реклама и след това се връщаме към наши спомени на екипа на телевизия Делници от едно прекрасно място на Българското Черноморие.